Излезте от пътя, защото не те виждам. Как? Нека малко, не се мъчи. Лека, не искам да се тормозиш. Хич! Отвейте стата й. Лека. Лека, батко! Прицелявам се, батко! Голяма тениска, бе. Ето малко стана, малко! Защо? Кой да ще след това стана? Ще батко, бе. Чакай. Ще прати. Трошко държиш. Разгледай. Ще напъсвайте да видим. Влизайте в пътя. Влизайте в пътя. Едно по-добро да се сигурно да ще го. Полека нещо да отраскаш на пасника. Имаш ли нещо да връща? Полека, батко, нещо искам. Не са второ този. Размисъл. Аз делах с помощта. Ти ми трябваш. Що? Аз ще бе на артики. Често да се мисли на сцена. Добре. Това ли ще взимаш? Ще влезна тук да му кажа. Ще влезна. Вие утре ще към на тери, утре ще към на... Давай, на фон.